И здравейте на всички. Но за нас и днес ще играем Minecraft Multiplayer. Отново си ти? И кой си ти? Ми, ти си знал от канала. Да. Skywars ще има ли сплив? Интересно интро. Skywars! Долу. Долу на череш. Не мога влезна, е тесно много. Опа, четири, три, два, а две. Да? Не, няма спокойно. 5 секунди по-късно. Че си го махна това, бе? Аз ще направя едно така ръжби, защото все пак не знам. Ръжби? Кво е това? Непозната дума за теб, бе? Да. Вие почвате с 5 секунди, аз съм почвам. Оле! Някакъв... Трябва да се изръсва едно лошо... О, май те видя. Май ти беше почвате, какво ще теж да си. Имам две зла. Оле, как ми е лагнало... О, колко стрелям! Направо съм им... Аз си мисля, че ще съм хотял да... 11 играча! Въй! Оле, и това ще се игра половин час, бе. Тука някой ръжка вече. Ръжби! Чай, ще му спасим. Тим. Как ще му искаш ти име? Етос! Етос го спадах. Риперони. На тоя тим. С тоя сме тим. Бе, моля съм толкова не точен. А, не може. Взели го. Пак. Абе, какво? А, на Макс трябва. Това обрал нещата. Айде, опак. Искаш ли трети път, а? Искаш ли трети път? Мисля, че ще рипвам тук, защото тук е един. Що ме иска ти? Ръжби. Ръжби! Ръжби! Един едва към мен, ръжби! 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 Убих го! Един умря. И аз го убих. Един. Аз го убих. Ръжби! Ръжби, аз нямам нищо. Ламбой, беге, убива. Некадърници. Без Рейзър, той не е некадърник, той е приятел. С този тим. Аре, оле, оле, извиня, не ти видях името и ще я застрелям рандом. Ама тук има някой пример. Оле, тук видях един. Но с това нищо няма да се прави. А, готово. Екипиран съм. Оле, ай, майна! Фак, той има лък. Ръжби! Не ръжби! Абе, аз имам лак, бе, идиот! Ръжби! Не, ръжби! Ръжби, меч! Майката! Опа! Е, не пишуй така. Лабой, бе, ге, загуби! Абе, кой ме удря, бе? Някой да не ме удари. То искам да ме сваля. Ами, те видяхте! Видяхте! Ръжби! Че? Чакай, пробвам да го репортна. Не, репорт. Репортнах ли? Не, player not found. Найс. Офа. Виж ги тука, бе! Виж го, бе! Нодъл! Оле! О! Те са тъп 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 от! Репорт! Мръсни животни! Че? Репорт! Ти как се казваш? Да, мой беге. Да. Да. Player not found. Why? Падай животно. Рип. Той умрял вече. Той е сигурно тъп, но да, 863. Чих се го забеляза, бе. Да. Браво, но дал съм. Голям си читър. Падни ма. Падай. Те са тим. Но са тим.
Но да уверти някакви си там бати. И аз пети. Къде си ти, бе? Къде си? Ето те, бе. Ей, къде? Кашката. А то се сбием с някой. Пукай ми. Двама останаха. Но, двамата много останаха. Сега, дами и господа. Да, ето исках тим с ето. Но, де уирдо. Да, много де уирдо. Абе. С него исках тим. Това ще им пиша. Към. Опара. Аз не мога да слезна надолу. Аз си взема долу. Файт. Аре, бийте се, бе. Бийте се, бе. Е, те са отбор. Но, де уирдо. Умри. Умри, животно. Написах файт. В чата. Оле, най-накрая се бият. Е, чакайте да се дръпнем. Но, да. Аз съм скъри долу на острова, другия. Да, тия двамата бяха тим, тия двамата бяха да, мен. Айде. Спам. Оп. Добре, това ще края на клипа. Харесал и... И знаеш, че е толкова кратък.